Айде още един калник. Честит сбор. Няма страшно. Не, гумата. Разбортира я направо и ба майката. Ама поне остана документирано. Оф! Не, на заден, тя опрява предния рогът и се заби. Само назад. И тя гумата май. Калника здрав е! Дай! Върти сега! Дай назад! Дай назад, ще я смъкнем. Стига да не... да не режем. Дай сега така на полянката напред. Леко. Те ще може да я извадим сигурно. Стига да не режем повече.